Здравейте на всички във втори епизод на The Forest, драги зрители. Както виждате, спестили сме малко от строителната дейност, защото със сигурност ви е много интересно да гледате как се сечат дървета. Сечат, секат. Вас ни с ходството правихме само това цели. Да. Така, ми да ви покажа да ви разходя малко, баца да разходя малко хората да видят Абе, бац се за какво обясни става там всички въпрос. стаи, какви са Така, бъдещите тук планове и имаме така нататък. коридор, антре, много е важно. Без антре в The Forest не е The Forest. Тук в дясно мога да видите кухнята. Така, тук имаме една доста приятна маса. Добре, тук се сушиме, драги зрители, гущерите и общо за всичко, което има за Тук са ядене. шкафчета. Ние Да. слагаме още неща, но да има за сега. За сега да Това тук. добиваме представа. Тоест, Тук, камината чакай драги да зрители, падна, това аз е, искам да трябва да мина. е. А, баси, камината е загаснала ли? Пат си запалил съм, ето. Добре. Айде. Така. Имаме си Падам камина, подозирам. имаме си тук някаква етажерка. Тук други неща за лекарства. Добре. И Зай. общо взето, драги зрители, това ще ни е верандата, която ще има директен поглед към езерото. Баци, лада виж нещо ексклюзивно. Идвам, Значи баци. направя сега. Да. Само, че не първо. Тук да оставя тази глава. Баци, дано имаш една пръчка, надявам се. Ей, сигурно се надявам, обаче май. Аз и тук някъде имаше една пръчка, чакай. Ето. А, да, имам. Кажи. Така, чакай само да го сложа баци и това, което ми трябва. Ето, ще го сложа баци. Дай му. Какво Така, става, изчакай бас? са баци. Гледай са баци. Какъв е този пирон? Пръчка. Баци, Айде. какво е това? Заешка глава сложи ми баци. Да имаме. Каква е тази зашка глава, бе? Ми нямаше на Бали. канибал, бе, бац. Скандално. Направо. И Пален. хапнах червени ябълки, круши, така бац и стана скандал. Аз ти казах, че Я. има баци черници и след малко ще дойда да ти покажа. Не черници ми. Какво беше? Пива капини ли? Капини, капини, да. И ще покажа да видиш кой храст точно са капините. Е, това става Можем много да хубаво вземем така. се да вземем от него баци, примерно да посеем в къщата, защото имаме И такъв. нямам идея. Не знам. Трябва да видим как Ти става си между това. другото Да точно там, посеем където са. там на стената. Точно там са някъде, където бяха капините. То хубаво баците и капини, ама на мен ми трябват пръчки да вложи. Ме, Това тук искам да. е. Ето пръчка. Е, тук баци, ако мога се оплачат плъчки. Плъчки. Всичко покрай мене плъчки. Бъде Е, това съм дърво как е направо. проникнало толкова камъра? Ай, стига. Просто да форест. И пръчки тук. А я да видя аз как да си посеем работим. Ауто. И те отгърли. Чакай да отида да хапна аз капини. Тук долу имаше много. Защото съм огладнял. Ако това е А, значи най-бързия. бац, като взимам някакви цветя и така нататък, дават и Дават семена, банки. да. Пък имаш ли семена, бац? Еми аз Нищо. бацам, нали знаеш. А, аз не съм показал, бе. Драги зрители, вижте колко ни е бедни инвентарите, нищо няма вече. Но това така Да, е. това много Това е. скандално това игра. Дай Къде пръчка, отидоха ще тия видим. капини, бе? Ако можеш да вземеш семена от тях, ще е супер бац.
Има баци семена на Ауе Вере. Вере, Вера. Аз не мога да говоря. Семена имах на какво ли не. Обаче вече нямам баци. Какво е това? О, те червените ли са заядени? Добре. Добре бе, тук беше пълно с капини бе баци. Къде отсух тези капини? Само някакви червени гадости има. Баци, тук ми се сложа за зайци капан след малко. Преди това, баци, много е важно виж какво нося и какво ще направи, баци. Сам ще топът хова на тъми. Това с тези гущери ми е много интересно. Давай, тук няма никакви гущери. Виж какво преди тук, баци. Това е, баци. Глава на Елен. Е, това е над камината, баци, трябва да услужиш. Прави го, баци. Чакай. Чакай, бе, пичага, оставя тази шена, бе. Защо измиш тази шена? Баци, къде е ленската глава? Така. Аз събирам камъни. О, скандално е, баци. Какво ще го видиш? Още ли така? О, много добре, баци. Хапнах сега. Даже ще сложа още месеце да има. Баци, някаква вода наблизо. Дезерото да хоря. Айде. Това вода бе, баци, за пиене. Е, как? Я се кажа, че съм до езерото, баци. Да. Е, какъв е този стол, ма? Баци, това... Остава, баци. Ма какъв е този стол, е този стол, веднага го взимаме, баци. Как бе? Какъв стол е, баци? Ми аз такъв стол не съм виждал до сега. Сега ще го покажа, сега ще усува пред... Но със стол, баци. Аз чух за камъни си прибирам със стол. Чекай. Много добре, баци. Аз до сега не съм виждал с такъв стол. Къде си тия Rabbit Traps? Ай, не мога трап, точно. Само дали ще успея да го изправя. А! Баци, стол е изчезна. Как ще изчезне така, бе? От тия туристическите баци. Дето се разгъват. Да, сетих се, баци. Това скандално е. Да, бе. Аз мисля, че така се давка самолет, но то се оказа често. И той изчезна. Ще го видиш по-късно. Баци, аз тук съм... Тук съм на лов за... Познай, баци. За пръчки. Баци, тук е пълно с такива столове, бе. Чакай, бе. Защо има толкова много столове тук, бе? Аз ги взимам, бе, всичките. И на стола пише King. Ей, King, как да баци? Добре, тия дървета, защо дадат само 5 пръчки, бе? Държим един заед, сега ще го фан. Само да не изчезне пак този стол, защото вече ще поудея. Как да го изправя сега? Стол. Пръчки, плиз. Моля ви се, къде си? Реално справи си, бе. Бати, чакай да пробвам тази вода от езерото, която мога да изпия, бе. Сериозен си, защо не мога да пия от езерото, бе? Аз за какво построих тук? Как бе, баци? Аз мога. А, да, става, баци. Браво. Добре. Баци, това. Аре, бе. Айде, въртни се. Баци, баци. Ескетло, бе. Да, бе, искам да го изправя, той само се подмята. Добре, баци, това е по-трудно да намериш пръчки. Пак изчезвам. Добре, няма да занимавам повече с столове.
Те скандални неща е бъде. Ей, напълни ли го? Обаче баци така отдолу с тези камъни, много завършен вид става. Възрожденски. Баци нямам търпение да стане в верандата и, и втория етаж тогава ще не е скандално, ми не знам. Защо се заклещи, бе? Добре. Бац, аз стоях някакви дълбоки дори за пръчки. Бац, пак ли се стъмнява, бе? Това не е, не е реално. Ей, баци, какво ти кажа? Ей, семена, много искам да взема. Нямам нищо. Много ми харесва, обаче, тук е пълно с камъни. Камъните никнат като гъби, баци. Баци, баци, направо ни взех семена, намерих. О, бац се в кухнята посявам половинки, бе, знаеш ли? На стената. Ай, уби птицата. О, бац се отрепа птицата. Бац се лукам се като някакъв лук. Само да намеря някаква друга пръчка. Добре, аз имам някакви пръчки, бе, бац. Трябва да ми е още 12, бати, защото аз тук намерих 10. 12 пръчки нямам. Добре, бати, сега откъде минах има от късто. Да не мога да нося. Жути имам някакво месе, де че го фърля. О, куфър се намери. Добре. Кога изгря това слънце? Лезна. Е, как да го посея това, бе? Защо не ми дава? Чей се. Да пуснем баци блокбъстъра. Четири пръчици баци, а не, само четири не са, най-спозвам. Много добре, бе. А, баци? Супер, бе, баци, както. Ти на лов за камъни ли си ходил? Аз направо тези камъни ги събрах от всякъде. Тук малко съм го изкривил. Сега направим верандата, там ще сложа бата много неща. Къде да ходя за пръчки? Ще пробваме горе. Бат, сега ще пусна нещо. А? Кой ще кажеш? Ще пусна... Е, майко! Пак като това за пенсионерите ли бе, бат? Чакай, че бъркам. Добре, добре, харесвам. Как бе, бат, трябва да има... Защото аз мятам, като направим резорта и да се пенсионира в този резорт. Не казвам, че толкова време ще отнеме да го направим, но... Но казваш ли, баци? Добре, добре. Предлежно ще се взема. Пръчки, баци.
А трябва ли ти още камъни баца тук? Та ще инна, да слагам. Аз ще ги сложа тук горе. Бати ти се оби да търсиш пръчки, пък аз тук изхъпих 10 пръчки за някаква съвсем друга работа. Бати ти трябва още, как така 17 пръчки? А да, ти сло... Викам, какво става тук, е? Стана ми лошо, бати, изведнъж, обаче да, сетих се. Бати, искам да ти кажа, че почти всичко е готово в нашата къща. И завършвам специално. Чакай да гледа аз еленската глава. От камината е бац. Ех, майко. Много добре. Защо тази камена е загасена? А нямаш ли... Нямаш ли кожа, бе, баце, еленска? Нямам. А, е само глава без кожа. Имам обаче. Добре, аз нали? Там не е. Какъв е този вятър? Така. И какво вкаш, баци, няма пръчка тук. Баци, не, намерих е тук, намирам. Цепя. И това. Намерих сега, баци, много. Горе на нашия хъм, ние го използваме. Ресурси. Баци, аз умирам от глад. Аз съвсем забравих покрай тия камъни. Баци, в кухнята отиди и си избери. Това много неща. Какъв е тоя вятър, много се трусят тук. Колко съм на... Колко месеце, баци, съм... Мисля да направя тази лампа и тук, баци, гледа. Е, майко! 4 лампи изведнъж, баци. Ще да пия водичка. Какво стана тук? Нищо. Тук не можех да посея нищо. Баци, почвам да строя тази стена и тук. Ти камъни тук ще ги взема. Ще ги сложа в рок, да е тук до вратата в ляло веднага. Не знам дали си го видява, ама... Да освободим ще. Много добре. Мале. Така. Добре, баци. Сега стана кожа от кожа от елен, баци. И... 86 дънера. Само. Само, че да... Е, сега ще ги фана отгоре. Трябва да направя някакво легло някъде, баци. Искаш ли в хола да тресна едно легло? Не е така. Да. Намери перфектното място. Какво ще направя? Я да видя тук сега. Бац, аз веднага знам какво ще направя. Чакай. Бац, трябва ми само... Ма как така, бе? Какво е това? Защо погодява, чакай. А, рабицки ми трябва ли е, баци? Баци, трябва ми 17 пръчки и е... заек. Баци, това ти предавам да го направим, като направим верандата, да го сложим отгоре. Така че най-добре е така. Добре. Аз мисля тук да... Хубаво е, после. Мисля тук да изпоздим някакви цветенца така. Определно то... Може малко излишно да бъде. Да. Може баци тук да го градим е така камъните, да ги отдърпим на малко напред и от малко напред, като направим дървено отгоре да ги посадим. Може да е, това е идея. Ти къде отиваш сега? Отивам да търся заек и пръчки баци. А капан ще правиш ли за заек или? Аз съм го направил, но мога ли да го намеря? Да. Обаче няма нищо. Абе, тук има супер много камъни. Значи няма да стане това легло, баци. Трябва да се приспи още един път някъде. Не, къде ти пръчки няма в тази гора вече.
са някакви печурки. То е тъмно, нали? Да правим такова за... Баците се знае тук, че... Пак иска пръчки това да баци. То ми е реално. Ще направя хънтинг шелтър. Ама аз имам някакво пръчки, май. Не, баци, ще направя хънтинг шелтър горе на хълма, защото там не рекомирам. Добре. Ето пък, ще искам. Я чакай да си усетя с малко нещата. Еми да. Даже не ми трябва. Аз съм си намалил бас екрана, защото като играя повече и почва да ми пари на очите. Обаче като съм го намалил, нищо не виждам. Не знам, брат, аз играя на зорчика съм, брата. Може има повече кадри. Нямам проблем за само разбирам. Къде го хвърли в този камък? Пет дънера вече. Къде го хвърли в този камък, бе, паци? Той е направо в космоса отсъда. Аз не знам какво изядах преди малко, обаче не мога да огладня. Направо фърча тук от колената, баци. Дъртоли, бе, баци? Да. Добре, ела, баци, да спим сега. Аз съм не правил така. Идвам, баци. Показах, че ми трябваше зайци. Зайци няма печал. Обаче, докато съм тук, ще взема пръчки. Не трябва да помня. Баци, къде е каза спим? Нагоре на хълма е, баци. На пълзи условия. Имам ми си такъв резорт, нищо им така на... Да. Много е тежко. Ей, много добре. Добро утро, баци. Добро утро е, баци. Какъв тап? Та пейка ми се стори там къде дъня, шах да ходя. Аз то дъня, къде го носи като цяло път? Да знам. Може би за покрива. Да, те, защото за покрива кишна трябва да не. Баце, ако има зайци някъде, ако видиш, много ще е добре. Супер. Баце, ако видя зайц, направо му режа ушите. Аз ако видя и капини също, ще му дрежа ушите, обаче... Няма. Капан фанал ли се е нещо? Само нищо не се е фанал. Е там отгоре на тези работи. Деца във водата имаше предния път вафли. И... Аз... Отичам вафли. Сега да решим нещо. Аре, бе, зайци, къде са? Нищо няма. Ето е вафлата ми. И тени стопки. Баци, ето го зайка. Дръж го, баци. Това не е бил зайк, баци. Това е била... Мечка. Е, стига, бе.
Еми нищо ми бац, той пак става за ядене. Ама аз си искам за легото, бац ми трябва заедешка Шкода. О, не ли? Кожа баци. Еленски баци. Не знам какво става. Ходя по едни баири, само зайци не виждам. Е, зайк по баири ли ме баци? Това трябва да... Ето го баци! Ето къде? Го! Баци на баира е точно. Бягаме. Дали идва към мен? А, да! Чакай! Мале, баци, мисна го. Чакай! О, фана го баци. Идвам, идвам. Аз тук му дойдох. Правим. Още един! Къде ме баци? И него го фана баци. Е, как изключа? Аз го чух. Баци, правим ли го това лего най-просто? Баци, аз фанах катерица. Как фанах катерица? Е, баци, легото е нереално, бе. Чакай да дойда добре. Так, така си мислил 8 камъка, баци. Е. А, ти си направил цяла стена, баци. Еми, давай, баци, виж колко яко става. Това са основите. А къде е леглото? В хола. Да. Само, че е такъв ляво, баци. А, да. Дъното. Е... Баци, виждам те пред прозореца. Баци, чай, ще се изплаших. Някакъв чичка гледа през лозор. Да, да, да. А, то от ден е. Баци, отивам за... Не, първо ще хапна нещо от кухнята и да сложа малко месо. Добре, за какво да ходим? За дънер ли да ходим? Да, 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 да. Мисля, ако кажеш, идвам я с жената и... И го правим. За верандата ли? Ми за верандата, за покрива. А добре, ма кое първо, верандата или покрива? И ако искаш покрива, защото е по-близко, баци, а после... Уху, добре. Правим го. Сложил съм са баците да се пекват някакви неща. Так. Хващам шената и съм горе вече. Баци гущия, чакай. И те гущери тук са дефицит. Баци, дай да сложим една гущерска глава на леглото. Гущерска глава на леглото, не бе, баци, аз как ще спя с тия глави. Баци, правя го. Баци, какво прими от казайк? Къде си? Ела, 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 ела. Чай да се почина с малко. Да се скатая малко за, от работа. Зайк и гущер още един. Направо на с дърници. Аз тук направо не знам какво става. Зайци и гущер виждам. И забравяйте да взема главите. Аз ще сложа месо. Да видя капини. Баци, това в кухнята е пълно с гущери, зайци, извънземни. Обаче, баци, аз съм почти на... Може би на 80% сигурен, че тези фиданки, ако ги оставим, ще станат дървета. Не, баци, няма стават, на съжаление. Защото изникват постоянно. Баци, аз добре, като ги оставя, аз къде да търся поръчки? А с то хълм тука само празен стан.
Ба. Ей, трябва. Където и друга дъна. Изчезват ми дънените. Ама видях пак някакъв заек, обаче вече ми се привижда. Аз трябва да се развържаме зайци, добре. Това на верандата. Да, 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 трябва. Чупих някакъв храст, дето можеше да е хубаво. Някаква трова накрая да посели. Напълниха ли са шините, брат? Не. Тя ще една тук. Така застана очи. Как пече обаче направо. Да. Я чакай да пусна това, бе. А. Е, така много яко, като го спуснеш. Блокбъстър Уарл. И аз съм на обикновения блокбъстър, бац се, защото он пече толкова. Да, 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 сега го пусна в другия, доста е добре. И е много по-реалистично. Правильно. Сега пък там изглежда много тъмно, баци, си по-бъстър, дето е на... направо ще си. Няма угодия, баци. Шините са пълни между другото. Добре. Ако искаш карай ги, баци, аз ще пълня пакет. Еми аз ще изпразна тази тогава. Покрива е... покрива е близко по мен. Ти ще го нацъкаш и сега на... Ей, тук един самотен дънер остава. А това то дед забрах какво да го правя, бац. Защо взех изобщо. 50 дънера ли го, бац? Това са печели. Бац, аз колко дънера пъти не можеш да ми направя още. 100 000. Много ще минаш така. Ако можеш, бутай ги шините още нататък. Ако още нататък, бас. До нагоре на хълма, да можеш да отлиза да ми ги пълна. А, по-към тебе. Mm-hmm. Ми давай, бас, ето. Чакай, се блъснах по това си. Взимай другата шина, бас, а старшия. Та пей, където съм е направил вече долу. Съжалявай. А, добре. Мале, много ветровито тук, какво става? Направо ми стана студено. Баци, Лили Иванова ни е на гости ли? Кое баци? Да, дойде. Към Лили Иванова ни е на гости ли? Да, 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 да. Чакай да хапна аз. Така, а? Наполовина е готов покрива. Добре, това ще бъде всичко за този епизод. Драги зрители, следете поредицата, защото ще видите неща, които не сте виждали. Това беше всичко от мен от Вокси за сега. Ако клипчето ви хареса, оставете лайк. Оставете и своя коментар, за да разбереме какво мислите за резорта. Това беше всичко от мен от Вокси за сега. Чао, чао!